Добре дошли гости с гости, приятели и наши любими гости. Пожелаваме младост за моето семейство и на младоженство и младо семейство. Живот и здраве и щастие и любов и деца. А не всички с музика. И поздравявам с нашия Иво Папазов на подрежи, който Драги мето хора, искаха пръв да докара еди кой си, нали? Но все пак, майка му стара, трябва на някой да се дойде и да се открие. И така не се сърдете, няма значение дали ще е Драган, дали ще е Иван, дали ще е Янаки. Все пак, трябва да е първи, който е късметията. Той е Янаки. Аз даже не знаех, че на Янаки ще се разбра, с Коля се разбра. Коля, гледате къде се е, ладо, свири се малко от шампаза. Не свири си, няма да свиря и аз. Дай, Коля, гледате тук. Да. И сега, верно. Верно, бе, за удоволствие, а за тук. За тук става, за палатката. Знам, бе, Баркаш, готов, знам на кого. Те знаят на кого съм дошъл, нали? Извинявай. Извинявайте, аз не искам никого да засягам, чисто и просто. Извинявайте, аз само исках да ви дължа едно извинение и се извиних, ако вие искате... Вие ще същи оркестър, ако не се лъжа. Да, разбира се, че същи оркестър беше. Един и същи оркестър. Оркестър от хора оркестри. Музика. Баркаш, доволен ли си? Реагираме, то беше много правилно. Искам да му кажа на моя брат, който и ние, на моята сестра, нали, мъжа, той е моя брат. Моите братя му уважиха аз, когато не бях в България и напряга своето, което беше много голямо. Когато неговите врагове искаха да му вземат снахата, моите братя му измъкнаха снахата и дори се намразиха с някои хора и я потиха. В крайна сметка, поради булото на тези елементарни изказвания, еди кой си, еди какво е направил, хората се обиждат, защото ние все пак сме хора, когато приказва, той е хубаво момче, винаги съм го уважавал, но трябва да знае,